Доктор Веска Михайлова Маркова завършва медицина през 1987 година в Медицинския университет на град Плевен. До 1994 година работи като невролог в отделението по нервни болести в град Враца. През 1991 придобива специалност нервни болести. От 1999 до 2018 година работи като невролог в болница Пирогов в София. Доктор Михайлова е специалист по ултразвукова диагностика на централната нервна система и има опит в лечението и профилактиката на мозъчно-съдовата болест, първичното и вторично главоболие и заболяванията на периферната нервна система. Тя е член на Българското дружество по неврология, на Европейската академия по неврология и на Европейската асоциация по невросонология и мозъчна хемодинамика. Здравейте! Днес в Портрети на лекари имам удоволствието да ви срещна с доктор Веска Михайлова Маркова. Тя е невролог, основател и управител на медицински център Argo Medica. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че ни посрещнахте тук. Добре дошли в нашия център. Благодаря ви, доктор. Ми е да разговарям за вас. Доктор Михайлова, днес ще говорим за мозъка. А вие като невролог можете ли да ни кажете, в началото вече повече от година сме в пандемична обстановка, ту отваряне, ту затваряне, но как всичко това, включително и продължителната изолация, се отрази на мозъка и на нервната ни система? Може ли да се направи въобще такова обобщение? Според мен може да се направи обобщение, като се каже, че социалната изолация, в която бяхме принудени да живеем вече повече от година, в която живеем, оказа съществено влияние не само върху психическото, но и върху физическото здраве на човек. Като много важен елемент от тези отклонения са неврологичните ефекти и симптоми, които се получиха при, не само при активната COVID-инфекция, но и в пост-COVID-ния период. Засяга ли COVID-19 пряко мозъка? Да, това е един много интересен въпрос. Де факто, при COVID-инфекцията се засяга не само по пряк механизъм мозъка, но също и индиректно. Различни са неврологичните прояви при засягане на мозъка от COVID-инфекцията. Една част от тях се състоят в увреждане на периферната нервна система, а друга е свързана с централно-нервни увреди. Тоест, това са инсултите и невроинфекциите, които се наблюдават в хода на тази тежка инфекция. Директният начин за заразяване може да бъде по два механизма. Единият е чрез проникване в периферните или централни нерви, както е, например, олфакторния път. Пример за това са пациентите, които имат хипо- или аносмия, т.е. те загубват обоняние, частично или напълно, по време на инфекция, тъй като COVID-ният вирус, прониквайки през носната лигавица, той навлиза в аферентните влакна на обонятелните нерви, на нервите на нервус и на аферентните влакна на нервус тригеминус и оттам всъщност ги поразява, но също по аферентен път стига до тези части от мозъчната кора, които отговарят за обонянието и за вкуса. И това безспорно е доказано с магнитно-резонансна томография, при която са изследвани обонятелните луковици, това е периферния път, периферната част на този анализатор и централната част, тези части, тези гируси от мозъчната кора, които отговарят за обонянието. Другият директен механизъм на увреждане на мозъка, това е чрез медиаторите на възпаление и чрез имунния отговор. Но какъв ще бъде имунният отговор зависи много от индивидуалната невропластичност, от състоянието на имунната система. При всеки пациент е различно. Например, хипосмията, аносмията са неврологични симптоми, които са пример за по-леко протичане на неврологичните осложнения при COVID-болните пациенти. Но има, например, един тежък синдром, Гилен-Баре синдром, при който той също е пример за директно засягане на периферни нерви, но там се получава тежка вяла бареза на долните, първо след това, последствие на горните крайници, което може да се осложни с
една дихателна недостатъчност, т.е. такива пациенти трябва да бъдат лекувани и наблюдавани в интензивни реанимационни отделения. Но това вече е един автоимунен отговор на пациента. Не при всички пациенти се получава такъв синдром. Индиректен начин също може. Обикновено тези два механизма на директно заразяване и на заразяване чрез медиаторите на увреждане чрез медиаторите на възпаление са комбинирани. Това са най-често са комбинирани тези механизми. Индиректният начин е на заразяване при пациенти, които имат рискови фактори. Например, някои пациенти, които имат рискови фактори за инсулт, при тях COVID-инфекцията е един финален тригер, който завършва с инсулт, тромботично усложнение. С други думи, при по-сложните симптоми, по-тежките увреждания от COVID-19 се случват при хора, които са имали неврологични проблеми и преди това. Възможно ли е да не се знаели за тях? Абсолютно. Това е един много хубав въпрос. Значи, много пациенти не знаят, че имат рискови фактори за инсулти. Много пациенти обаче знаят и си ги лекуват. Но има и такива пациенти. Обикновено инсултите, които са едно тежко неврологично усложнение при COVID-инфекцията, те се получават при критични пациенти. При пациенти, които тази вирусна инфекция протича тежко. Те се лекуват в интензивни и в реанимационни отделения. Сега много е важно да се оцени коагулационния статус на един пациент при неговото приемане. Да се направи една правилна оценка на коагулационния статус и съответно да се назначи адекватна индивидуална терапевтична антикоагулация. Тъй като много често тези пациенти развиват хипервискозитетен синдром или хиперкоагулационен синдром. Защо някои получават инсулт, а други не получават? Защо някои карат тежко инфекцията, но не получават инсулт, а други, да кажем, карат умерено тежко, а получават? Значи, тепърва текат различни проучвания, които да отговорят на този въпрос, но всъщност има много автоимунни процеси, които могат да предизвикат тези тромботични усложнения. При всички възпалителни процеси, възпалителният агент, независимо той дали е вирус, бактерии или гъби, оказва влияние не само върху тромбоцитната агрегация, върху ендотелната функция, ендотела на клетките и върху коагулационната каскада. Защо обаче при някои се получават инсулти, а при някои не? Не винаги може да се даде отговор. Най-често, например, при такива критични пациенти се получават инсулти вследствие на автоимунен отговор, защото тези пациенти имат така наречената хепарин-индуцирана тромбоцитопения. Те носят един патологичен ген, който предизвиква образуването на такива мултифокални, мултиоргани тромбози и се засяга не само мозъка, могат да се засегнат и други органи. Така че до голяма степен тук става въпроси за едни автоимунни процеси, които се отключват по време на такова тежко боледуване от COVID-инфекция. Доктор Михайлова, зачестиха ли паникатаките, тревожността, стресовите ситуации сред вашите пациенти заради COVID-19? Да. Значи това мога да кажа, че един от най-честите симптоми на пост-ковидния синдром, тревожността, зачестиха много случаите на тревожни състояния, на тревожно-депресивните разстройства, на проблемите със съня. Много е важно такъв пациент да бъде оценен правилно. Когато този пациент е оценен правилно по отношение на тревожността, когато се мониторира както трябва и симптомите са леки или умерени, те могат да се отзвучат без специална медикация. Когато обаче не могат да отзвучат и се проследява пациента и се вижда, че не може да си отмина спонтанно, тогава вече трябва да се направи едно медикаментозно лечение, което пак да бъде стриктно следено от лекар-специалист. И много е важно да се оцени това как е протекла инфекцията при такъв пациент, COVID-инфект, какви лекарства пие той в пост-COVID-ния период, какви придружаващи заболявания има, за да може да се избере адекватното лечение, това, което няма да му нанесе допълнителни вреди.
А този стрес се предизвиква от оплахата, че COVID-19 може да зарази някого, да се отрази тежко на него или на неговите роднини, или вече е след прекарана коронавирусна инфекция? И двете причини са актуални и важни. Няма как всъщност при статистика от над 147 милиона да заразени от COVID-инфекция, над 3 милиона загинали, да няма стрес и да няма... Но пак е всичко индивидуална предиспозиция. Има пациенти, които са по-емоционални, по-чувствителни, те са по... или пък да кажем такива, много често идват, които са преживели тежка инфекция, свързана с някой близък, били са свидетели на неговото страдание или на неговото трудно възстановяване, или пък на неговия, за съжаление, фатален край. Така че трудно е да се каже еднозначно каква е причината за тези тревожни разстройства. За мен има значение индивидуалната предиспозиция, но има значение и това пациента да потърси навремен специализирана помощ. При нас идват често пациенти, които се консултират с доктор Google, както аз го наричам. И съответно те имат съпротива срещу лекарства, започват безразборен прием на различни хранителни добавки със съмнителен происход, според мен. И това всъщност пречи не само на тяхното възстановяване, но някой път отключват и различни странични ефекти от други органи и системи, които не са свързани с нервната система. Така че, но въпреки това, това са пациенти. Те трябва да бъдат приемани, трябва да бъдат внимателно изслушвани, те трябва да им се помогне, независимо, че имат съпротива срещу лекарства. Някои успяват да преодолеят тая съпротива и се чувстват добре. Обикновено се изписват антидепресанти в този период, но пак зависи от пациент. Индивидуален подход при всеки трябва. Интересен тест в Германия показва, че след направен тест за интелигентност там, сред група хора, се отчитат по-ниски резултати след прекараната коронавирусна инфекция. Да. Това възможно ли е да се дължи на COVID-19? Възможно е, да. Значи 80% от коефициента на интелигентност е генетично предиспозиран. Само 20% може да се променя. Тоест, нормално е, тъй като човешкият мозък е един изключителен комплексен, много интересен орган. Той потребява 20% от енергията и хранителните вещества от общия енергиен поток на организма. Независимо, че представлява само 2% от общото тегло. И да кажем, по време на една тежка инфекция, когато има дихателна недостатъчност, т.е. тя е свързана с хипоксия или недостиг на адекватни хранителни вещества, нормално е мозъка да страда. И може да се получат такива по-ниски резултати. Но, пак казвам, в 20% с специално обучение, с такива когнитивни упражнения и практики може да се постигнат добри резултати. Това е един интересен въпрос. Ще ви кажа от каква гледна точка. Идват често пациенти, прекарали COVID, които споделят смущения в паметта. Памет, внимание, концентрация. Това са хора в активна възраст, които са някои от тях даже на ръководни позиции, подложени на стрес. Те споделят, че имат проблеми с паметта, с концентрацията. Според мен тук е много важно лекаря-специалист да отличи за какво става въпрос. Дали за едно преходно субективно когнитивно нарушение, дали за леко когнитивно нарушение или за някакви начални дементни прояви. За тази цел пак трябва мониториране. В неврологията всичко е мониториране, защото това нещо може да се дължи не на пост-ковидния ефект, а може да се дължи на недостиг на някакви метаболити или пък някакъв хормонален проблем. Примерно човека, ако е с тежък хипотироидизъм или пък да кажем някакво токсично въздействие на някакъв агент. Това нещо трябва да се отдиференцира, за да може да се вземе правилното решение за неговото лечение. Обикновено, обаче, когато не се дължат на някакви такива причини, метаболитни или токсични, тази симптоматика отзвучава спонтанно. Това ще я да ви питам. Обратимо е състоянието. Абсолютно. На пациентите. И на финала кажете ни, има ли универсален лек за мозък? Универсален лек за мозъка няма. Обаче, според мен, трябва да се знае, че един универсален медиатор за мозъчната дейност, това е знанието, познанието, образованието, трупането на информация, трупане на знания в различни области. Тъй като в неврологията при нас има един основен принцип – времето е мозък.
Оптималното здраве на човек, това е здравето, това е периода, значи периода на оптимално здраве е този период, в който човек няма болести. Другия период от живота на човека, когато има болести. Значи те са два периода. Период на оптимално здраве и период на болести. Рано или късно всеки достига до този период на болести. Но от нас зависи ние да удължим максимално периода на оптимално здраве, физическо и психическо. И да отложим във времето настъпване на периода на болестите. Това става не само с образование, с трупане на знания, но и с правилно хранене, с достатъчна физическа активност и с позитивно отношение към света, според мен. Позитивизмът и знанието са и здраве. Те могат да бъдат един универсален медиатор на мозъка. Много ви благодаря за това, че ни приехте и за интересното и много полезно интервю. Мерси. Останете с програмата на Code Health.